Когато това нещо вече с хвърлянето ви стане горе-долу добре, когато стигнете примерно половин минута или 40 секунди свободен ход, че дори по-малко, можете да пробвате първият трик, който е първото окачване. Силно хвърляте надолу, пръста по средата, издърпате възможно най-много към вас, докато с вързаната ръка, дигате нагоре, вързаната ръка е една под йойото и тук просто спускате надолу. Хоп! Ето това нещо е първото окачване, наречено bottom mount. Когато искате да го разкачите, просто дърпате отново с вързаната ръка към вас и то се разлиза надолу. Това е цялата философия, след което пак трепате да се криви. Това окачване е първият трик. Може да се прави по този начин, който ви показах. Хвърлям, прибирам, окачвам. Като единственото нещо, за което трябва да внимавате е всичките въженца да са между двете половини. Т.е. да не ги разминавате настрани, защото ще се получи нещо такова. Това е. Внимавате да не изменяте половина. След като направите bottom mount, можете да направите обратното на bottom mount, т.е. reverse bottom mount. Хвърляте, само че този път пръста от външната страна на ножето не е вътрешна. Отново дигате нагоре, само че този път гледате откачено. По същия начин от обратната страна, изкачването става съответно. По същия начин направо. Ето го едното нещо. Ето го другото нещо. Това са първите два най-лесни в този спорт трикове. Те могат да се окачват по този начин и с изтегляне на въжето. А могат да се правят, като завлеете йойото хубаво, когато се стига към вас, можете просто да ги окачите. Може да минава директно от едното на другото, с двата пръста показалеца и средни. Може да се показалеца и палеца. Изобщо, както ви е удобно. Когато се поиграете повече с йойото, годинка-две може да стигнете до неща, като познавате. String bass.